Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Защо Демократична България е против връщането на хартиените бюлетини? В студиото народният представител Антоанета Цонева. Социалистите и преговорите за властта, кои са червените линии на БСП, коментар на Явор Божанков. И още ще подкрепят ли независимите депутати кабинета Василев, разговор с професор Николай Радулов. Първият ни гост е Антоанета Цонева, депутат от Демократична България. Здравейте! Добър вечер на вас и на вашите зрители. Ще успеете ли да съставите кабинет без Има такъв народ? Това е въпрос към мандатоносителя. Всички усилия са съсредоточени в това мандата да бъде реализиран. Така че, както ние винаги сме казвали от Демократична България, разговорите трябва да се водят конструктивно и трябва да се търси диалог. Гледах репортажите от Република Северна Македония, които показахте. Помните ли какво се твърдеше в България по отношение на възможността ние да подпишем такова споразумение? Имате предвид обвиненията в предателство? Да, да. Спрямо да. И в крайна сметка, когато се прояви лидерство и когато се търси реално решение на въпроса, българският парламент постигна едно изключително силно решение, което и днес гледам от данните на Alpha Research, много високо подкрепено от българското общество. Само, че това не коства ли точно това е един от големите проблеми в болката? Не коства ли точно това кабинета Петков? Падането му от власт? Видяхме как реагира коалиционния ви партньор, доскорошния ви Има такъв народ. А днес чуваме, че нямате нищо против отново да се говори с тях за евентуална формула. Чухме го от един от председателите. Защото ако се върнем на масата на разговорите, то трябва да бъде наистина направено на основата на изводи от поведения и стереотипи в отношенията, които са се насложили, каквито би следвало да няма, така че да се работи за обществения интерес. Затова дадох примера с така нареченото френско предложение. Добре, обаче, съгласни ли сте в Демократична България на един кабинет, който да разчита на плаващи мнозинства? Защото си спомняме, до съвсем скоро вие казвахте, че плаващите мнозинства им могат веднага да се превърнат в плаващи в пясъци, в които всичко да потъва и отново зад кулисието да властва. Затова ние, търсейки тази подкрепа, в случая Продължаваме промяната, води процеса, предлагаме програма. Програмата е много конкретно разписана с законодателни инициативи, с мерки от страна на изпълнителната власт и тази подкрепа се търси на базата на тази програма. Демократична България много силно настоява тази програма и това действие да гарантира, че България ще влезе в еврозоната и в Шенген. За нас това е много важно и го казвам, защото това е процесът, в който нашата дълбока евроинтеграция на практика ще бъде завършена. Струва си заради това, защото това ще бъдат два огромни пробива за България, да се пробва следващите 6 месеца с едно ново темпо, искам да го подчертая това, при много ясен план и при много изчистени приоритети, ние да се опитаме да постигнем това. Програмата, за която говорите, същата ли е тази, която днес видяхме изнесена в медиите? Вашите идеи, виждате ли ги в програмата на кабинета Василев? Това, което аз видях в медиите, ми се струва, че е част от предварителните текстове. Да. Нека да видим окончателния вариант, защото моите колеги, включително аз, екипите по различните теми, днеска и в рамките на деня разменяха мнения между отделните партньори и със сигурност много скоро ще има съвсем завършен вариант. Вие казвате ново темпо. Това ли има предвид и Кирил Петков, който казва 40 закона за 6 месеца? И вие ли това имате предвид? И как точно ще го постигнете? Реалистично ли звучи при положение, че, да ви попитам по друг начин, за 6 месеца какво свършихте при положение, че имахте мнозинство?
Демократична България, ако си спомняте някъде месец преди да възникне кризата с изтеглянето на министрите на Има такъв народ, казахме, че от гледна точка на комуникацията, от гледна точка на, ако щете, дори на темпото, за нас някакси този модел започва да се изчерпва, ако не намерим други много по-добри подходи за координиране действия, целеполагане и в крайна сметка постигане на резултати. Да, възможно е, но пак казвам, ако има много ясно лидерство, тези, които застанат за тази програма, разбират значението на тези, на тези мерки, тогава е възможно, защото българския парламент в крайна сметка е за това. Да създаде условия. Добре, хайде да видим така. Моля, с да и не. Бойко Рашков, шеф на антикорупционната комисия. КПКОНПИ. Нищо, да или не? Аз специално не искам да слагам пред скоби или като условие. Не, това го иска Кирил Петков. В този случай. Предпочитам да говоря и защитавам мерките, които Демократична България настояват. За нас КПКОНПИ е много важна. Да, важна, днес видяхме какво стана, не можахте да направите кворум. Едно от нещата, за които така критично и винаги сме настояли в рамките на коалицията, е да намерим много по-ясен, бърз и ориентиран към резултата. Но не казвате да или не, Бойко Рашков. Нека стигне това до залата. Ако кажа това, в крайна сметка, нали говорим за правила. Може ли това да се превърне в непреодолимо условие? Или да речем хартиените бюлетини, срещу които вие толкова се противите? Нищо не би могло да бъде непреодолимо условие, ако става въпрос за много ясно заявена цел. Затова дадох и примера с толкова конфронтационна тема, като... И сте сигурни, че това важи и за хартиените бюлетини, за които настоява БСП, а вие толкова много се дърпате да има възможност и машини и Демократична България да подкрепи. Защо? Хартиените бюлетини, защото ние сме... Нашия поглед е обърнат напред. И през цялото време говоря за това. Шенген, еврозона, всичко, което трябва да е ориентирано към бъдещето ни. Връщането на хартиените бюлетини е поглед назад. Това е засилване към едни практики, които по никакъв начин няма и не бихме искали отново да бъдат върнати в българския изборен процес. Много сме ясни, много сме категорични по тази тема, в залата го заявяваме и нашата група никога не би подкрепила този такъв законопроект. Вие сте категорични в позицията си, БСП обаче твърдо казват, че биха искали това да бъде отново върнато като възможност за избор. Но искам избор да ви кажа, че това избор не е превърнато в условие, предусловие или предскоби в този план, за който говорим. Ако се превърне в условие? Не, доколкото го познавам, в никакъв случай не е условие. Добре, обаче... Да ни обясните още малко от своята позиция, защото ние чуваме аргументите на БСП, които са вносител и предлагат това, освен ГЕРБ, разбира се. Но те казват така, отнема се конституционно право на хора. Един вид дискриминация към хора, които имат по-нисък образователен ценз. Да подчертая, имаше такова конституционно дело по жалба на ГЕРБ. Казвате, че са несъстоятелни ли тези аргументи? И отхвърлено, като тези аргументи са отхвърлени. Но разбирам напълно въпроса. Сега излизам от комисията, на която съм председател, комисията за българите, живеещи зад граница, и имахме изслушване на ЦИК за изборите в чужбина, как са протекли. Отново стана дума за машините и за хартиеното гласуване. И слушахме и нашите съграждани извън граница, които са българските доброволци, които правят секциите. Искам да ви кажа, че няма нито един аргумент срещу машините. С машините се гласува лесно, ясно, чувахме аргументи на вашите опоненти, си спомняме на последните избори. Вие казвахте, вижте колко малко са бройките с грешени протоколи. Нека го кажем така. Аз това е ваш аргумент, не те казват, че също става дума и възможно за манипулация. Никакъв случай, точно заради това исках да цитирам примера на доклада на ЦИК. В контролното преброяване, което беше за 13% от секциите през април, и след това отново преброяване в рамките на ЦИК, знаете ли какво се установило? Нито една грешка няма в машинен протокол. Ако има някакви грешки, те са при преброяването на тези разписки, т.е. става въпрос за човешка грешка. Така че имаме 100
процента, това е много силно, когато се казва, сигурност по отношение на резултата, който вади, вади машината. И нещо да ви кажа, което пак обсъждахме в комисията. Да, и финал. 2014 година на парламентарни избори имаме 218 хиляди недействителни гласове, недействителни бюлетини. Ноември месец, последните избори, 2021, имаме 11 000 бюлетини и то от недействителни, и то от секциите с хартия. Нали си представяте, да, точно това ще 280 000 гласа са две парламентарни групи, да, които ние да изхвърлим в Но канавката. Понеже това е един голям въпрос за изборите и за избирателните списъци, така е. Защо не ги изчистихте и тях? Това не е в момента, топ темата. Това, което трябва да решим, е максимално да улесним достъпа до изборния процес и по някакъв начин да никога да не използваме и да манипулираме с политически цели, да предоставяме твърдения, които са неверни. Например, днес със страшен апломб един колега от ГЕРБ съобщи от трибуната, че никъде нямало гласуване с машини в Европа. Ами не имам. Да, машинно е, гласуване има в Белгия. Така че нека се придържаме към данните, нека бъдем почтени по отношение на съществуващите практики и заключения на експертите и мисля, че ще стигнем до добро решение. Антоанета Цонева, депутат от Демократична България, благодаря. Ето какво още ще видите в предаването. Социалистите и преговорите за властта, кои са червените линии на БСП, коментар на Явор Божанков. И още ще подкрепят ли независимите депутати кабинета Василев, разговор с професор Николай Радулов. Явор Божанков, депутат от БСП за България, следващият ни събеседник. Как ще отговорите на това, което чувате? Вие внасяте предложение за връщане на хартиените бюлетини. Демократична България твърдо казват не и държат на своите аргументи. И те имат своите аргументи. Да, и вие. БСП също, тъй като не е тайна, че БСП загуби доста от този вот. И така информацията от партийните организации, от нашите симпатизанти и избиратели и от по-възрастните ни избиратели, но има и една голяма тема, според мен, за вота и тя е частичните местни избори, която малко се обсъжда. ГЕРБ ги спечелиха от първи тур, давам пример с Нова Загора. Да. С машини, с друга централна власт. Големият въпрос е как? Защото това, което всъщност ние в тези месеци пропуснахме, е битката с корупцията. Ние не я пропуснахме. Затворихме... Какво имате предвид, като питате как? Какво имам предвид? Затворихме спецсъдилищата, направихме много стъпки, но може би затрупани от кризи, комуникационни проблеми, ние забавихме новия антикорупционен орган, което между другото е тема и на днешния ден. Има то каква тема? Тя не се състоя. Вие не можахте кворум да направите, за да мине на първо четене в комисия. Нека се върна само за вота. Тази липса на, как да кажа, защото наша основна мисия беше и продължава да бъде, и в това трябва да се фокусираме, да разградим стария модел, защото ГЕРБ се срасна местната им власт с икономическия модел, с администрацията. И според мен те това показват, че мисията на това управление беше и продължава да бъде да премахне ГЕРБ и да прекъсне техните икономически връзки. Днес направихме, за съжаление, един опит, който беше осуетен от партията на Слави Трифонов и Има такъв народ, да приемем изцяло нов антикорупционен орган. За мен е отвъд дебат дали такъв е нужен. Стария антикорупционен орган катастрофира в корупционен скандал с тераси, не даде никакъв резултат. Ние създадохме след много труд и много усилия изцяло нов орган с разследващи функции, с реални инструменти за борба с корупцията. И имахме ангажимент не просто като коалиция. Всяка една партия не просто в коалиционното ни споразумение пред нашите избиратели да приемем такъв орган. Независимо от това Народно събрание, дали ще продължи или не, колко. Такъв антикорупционен орган е нужен на България. И днес народните представители от Има такъв народ бяха пред вратата на комисията, видяха да, ги как стоят отвън си обаче. И не влязоха вътре, казаха за да огласуват. Казаха аргументите си. Ние чухме Ива Митева, която каза, че законопроектът за КПКОМПИ трябва да мине през обществено обсъждане и казва, че не решава никакви сегашни проблеми и че е преписан от стар закон. А ако върна критики на ваши опоненти по-назад във времето, големите опасения, че всъщност вие си превръщате КПКОМПИ в бухалка.
която обаче да, вие да насочвате то срещу вашите оправданието, опоненти. Оправданието всеки си го носи със себе си. 5 месеца се работи по този законопроект и напротив, той е наистина добре обмислен и обсъден и той е наистина този инструмент, който ще даде реални резултати. Това не е законопроект съставен за 2, 3 или 4 седмици, той е работен наистина достатъчно време. Казвам го и го подчертавам, заставам за думите си най-отговорно. Партията на Трифонов и Има такъв народ днес саботираха приемането на новия антикорупционен закон. Те ще си носят отговорност пред своите си избиратели за това. Защо и как го направиха, какви са им мотивите. Пак казвам, оправдание добре може да се намери. Истината е тази. Осигуряването на кворума на кого е задължение? На мнозинството и както виждаме има много мнозинство. Аз не случайно пропуснах да спомена ГЕРБ и ДПС, защото днес към мнозинството в комисията го провалиха. Това е Има такъв народ, ГЕРБ, ДПС и Възраждане. Тогава на какво се надявате, като виждате това ново мнозинство? Вие не може да минете на първо четене в комисия закона за КПКОПИ, за който всички казват, че по принцип имат волята да се борят с корупцията, а искате да управляват. Но тога, какво за ГЕРБ и ДПС ясно, те винаги са били поддръжници на Гешев, бранители на модела на прокуратурата, включително и на КПКОНПИ, с тях на тая тема е излишно да разговаряме. Но Има такъв народ, бяха обявили нещо друго, те бяха обещали нещо друго, а стана обратното. Между другото, не за първи път, за трети, четвърти, те провалят опити наистина да сложим край на тази хегемония на ГЕРБ. С Бойко Рашков ли? Той ли острието в битката с корупцията? Според мен, да. Той е доказал, че има най-вече смелостта и волята да се бори с този добре модел, но трябват реални инструменти за тази борба и пак казвам, този закон си беше точно трябва ви мнозинство, това. А преди всичко ви трябва и кабинет, който в момента ви участвате в неговото съставяне. Докъде стигнахте? По-малко от 48 часа ще има ли кабинет Василев? И мнозинство, осигурихте ли 121 гласа? От нас зависи да дадем своята подкрепа, нашите предложения и най-вече да предложим промени в функционирането на коалицията, защото е ясно, че имаше пропуски в комуникацията, пропуснати възможности. Не е въпросът да съберем нови 121 души, въпросът е да променим начина, вие участвате ли в осигуряването на тези 121 или сте го оставили изцяло на грижите на продължаване преговорите. Помината. От една страна ние сме благодарни на нашите партньори. В актуализацията на бюджета беше увеличена минималната, максималната пенсия, актуализирани доходите, социална политика. Сега, ако ГЕРБ бяха тук и ви чуха, ще да кажа, че благодарение на тях, опозицията и на ДПС. ГЕРБ могат да кажат каквото искат, но е факт. Може да питат бизнеса дали е доволен от компенсациите за тока. Всичко над 250 лева на мегават час се компенсира на 100%. Над 1 милиард отива за тези компенсации и то подчертавам при бюджет, който не увеличава външния дълг на България, напротив, външния дълг намалява. Вие много харесахте така, и програмата, която днес видяхме, проектопрограмата за проектокабинета Василев. Обаче и трябва ви подкрепа. Да, трябва ни подкрепа и то не трябва разчитате подкрепа, не за да направим... На пазаруване в последния момент на гласове ли? Не, това е много грубо. Всъщност всеки носи отговорност. И опонентите ви така казват, стане, че това правите в момента. И така казват опонентите, които между другото свалиха този кабинет заедно. Пак казвам, това ново мнозинство, което е изключително странно. Възраждане, които искат да варят България от Европа, ДПС, които пък са уж евроатлантици, ГЕРБ и Има такъв народ, които щяха да се изчегъртват едни други. Но днеска проучванията показват интересни тенденции. Аз смятам, че нашата работа се оценява, защото ние не участвахме в нито един скандал, в нито един спор за постове и за власт. Ние си изпълняваме обещанията, ангажиментите в социалната сфера и това води, последните проучвания показват повишение на доверието в нас. Участието на БСП във властта с десни партии донесе позитиви за социалистите. Так, това ли ни казват? Което е трудно упражнение. Да, последното проучване на Alpha Research показва това. Да, трудно е в момент, когато има война, инфлация, COVID, възстановяване след COVID. Изключително сложна коалиция, да, от десни партии и да, БСП като лява партия имаше и осъществи успешно своя ангажимент стана да наложи социални на политики. Избледняха ли? Те всички са спазени. Факт е, абсолютно. Факт е, че България не търгува нито с Русия, нито с Украина оръжие. Нещо, което е да, да, документално обаче, вижте, и де-факто доказано. Вижте сблъсъка, който се получава между вас и досегашните ви и евентуално бъдещите ви партньори. Асен Василев нарече позицията на президента Радев за оръжията, която съвпада с вашата, позорно.
експулсираха 70 човека от посолството в Русия, докато ваш коалиционен партньор отиде на крака при посланик Митрофанова. И според едно друго изследване, понеже вие цитирате изследване, тези дни излезе, 56% от вашите симпатизанти, от вашите хора предпочитат съюз с Русия и Беларус. Ами факт е, че БСП балансира настроенията в тая коалиция. Ако ние не бяхме участник с нея, може би България щеше да има съвсем друго, не толкова конструктивно поведение. Големият въпрос е, разбират ли ви симпатизантите наистина какво правите? Убеден съм, да, и това проучване показва точно това. То показва, между другото, ерозия в доверието към президента, който по случая с дипломатите изрази загриженост и изненада. Всъщност България има трима души информирани за изгонването на дипломатите. Кирил Петков, министър-председателя, президента Радев и външния министър. И как, нали не са знали? Нали? Той лъжил, Кирил Петков, казват днес, го чухме включително и от Народното събрание. Трима категорично, като човек, който е изслушал докладите на службите, запознал се с протоколите, повтарям, трима души са били информирани. Президента, премиера, външния министър. Но това последно проучване, аз искам да се фокусирам върху него, защото то показва интересна тенденция. Първо, има една добра новина. Популизма в България не взима връх. Възраждане не са нито първа, нито втора, нито трета политическа сила. Те са в изолация. Никой безспорно не иска да управлява с партия, която иска да вади България от Европа. Противно на техните приказки, че ще станат първа сила и ще управлявали сами, не, това няма да се случи, но все пак ръста на популизма е нещо, което трябва да оценим сериозно. Ерозията в доверието на президента. Ами той все пак подкрепи това управление. Всички партии в тази коалиция бяха подкрепени от него и е факт, че за да имаме повече Кирил Петков и по-малко БСП в това управление, го дължим до голяма степен на Радев, който подкрепи своя служебен министър. Последно изречение искам наистина, да кажа. Наистина, последно ви моля. Самия президент за една позиция, когато мафията атакува президентството и обратната, когато същата мафия атакува институцията Народно събрание. В този процес трябва всички да положат усилия да има правителство в момента, но не само на думи, а на действия, защото виждаме, че президентската институция подхожда формално, бивши партньори се обявяват за предатели, лъжци, измамници и после пък се оплакват, че преговорите не вървяли. Трябва да преминем към реални действия за кабинет, добре, а не просто думи. Явор Божанков, депутат от БСП за България, благодаря. Ето какво ще остана да видите. Ще подкрепят ли независимите депутати кабинета Василев? Разговор с професор Николай Радулов. Професор Николай Радулов вече тук, независим на народен представител, който напусна групата на Има такъв народ. Здравейте! Здравейте! Какво става сега в Народното събрание? Пазаруват ли се депутати? Водят ли се разговори за подкрепа, убеждаване? С биткоини включително чухме, че някои са били примамвани. Много ми хареса тази история с биткоините, защото очевидно Борисов се беше упражнявал да произнася това наименование. То му е доста чуждо. И вероятно не знае за какво става дума, някой нещо му е разказал. Но пък това значи, че дори в главата на Борисов се извършва процес на дигитализация, което е положително за мен. Добре, да видим обаче към вас как подходиха, колко убедителни към бяха. Мене, да, към мене се подходи много сериозно, много убедително, предложиха ми се много важни неща. Какво ви се предложи? Предложи ми се да съм на страната на народа, да съм против ГЕРБ, да се боря с корупцията, неща, които аз исках също да направя, когато влязах в парламент. Това означава ли, че ще подкрепите кабинет Василев? По всяка вероятност ще го подкрепя, но не искам да бъда категоричен преди да видя неговия състав. Знам за някои министри, сега няма да се разпространявам, но нека да видя и вероятно това ще стане утре, целият състав и ако имам някъде бележки или съмнения, се надявам тези съмнения да бъдат разсеяни. Кои са проблемните хора в този състав? Не искам да го коментирам, защото в този състав, за който аз съм чувал, от източници, които не произлизат от самото правителство в оставка, така че не съм сигурен, че това е може да има и спекулация. Да, така е, да, затова не искам да коментирам. А какво би било притеснителното, ако това се потвърди? Притеснително би било за мен, ако Гроздан Караджов е отново в състава на правителството. Вие смятате ли, че ще бъде отново в състава на правителството след това, което видяхте? Надявам се, че не, въпреки, че чух такъв слух някакъв, мисля, че е спекулация обаче. И вие тогава, когато видите не програмата, не идеите, които искат да изпълняват, аз програмата я видях в общ вид. Това е амбициозна програма. Ако успеем поне половината да изпълним, ще е прекрасно.
Но в момента тече в Министерство на финансите обсъждане с всички политически сили от коалицията, включай с наши представители на програмата, и ако там има някакви забележки, те ще бъдат казани на место. Добре, Кирил Петков даде 6 месеца живот на един евентуален нов кабинет с премиер Асен Василев. Към днешна дата, професор Радулов, заслужаваше ли си напускането ви на Има такъв народ? Ваденето на това мръсно бельо, публичното ви заклеймяване като предател и поведението ви определено като грозно, като непочтено, заслужаваше ли си всичко това? Аз мисля, че си заслужава. Вижте, аз не се боя от помията. За мен е по-важно да остана верен на хората, с които бях на площадите. За мен е важно това, което те искаха и което Има такъв народ твърдеше, че иска, да се осъществи борбата с корупцията, трансформацията на службите от дигитално и технологично ниво, борбата за една качествена и ефективна администрация, каквато нямаме и в момента. Тези неща за мен са по-важни. А и аз не бях затруднен, тъй като аз самия не съм член на Има такъв народ. Много харесвах нещата, които те пропагандираха. Аз съм участвал в направата на програмата по национална сигурност. За съжаление установих, че лидерите на тази партия не са я чели дори. Те предлагаха кандидати, които правиха в публичното пространство изказвания, от които си личеше, че нито са я чели програмата, нито ги интересува това, което пише в нея. Да, ние чухме обвинения за задкулисие, чухме как Орлин Алексиев не е само приятел на господин Трифонов, как редял листи, как Тошко Йорданов ви е нареждал и ви е казал, че вие сте нищо. Ние това всичко го видяхме, публиката. Така. Но вие тогава как се отзовахте сред техните редици, ако някой друг е редил и задкулисието е редил? Аз ще ви кажа как се отзовах. Много просто е. На един от протестите при мене дойде един колега, който съвсем бегло опознава, защото работеше в Национална служба за охрана. Той ми припомни, седнахме, поговорихме си. Този колега е заедно с мене, напусна Има такъв народ парламентарната група, Светлин Стоянов. Той каза, ти трябва да дойдеш при нас. Ние се борим за нещата, за които ти се бориш, за които си на протеста. И аз съгласих. След това ми се обади Виктория Василева, която просто се оказа моя студентка. Аз не я идентифицирах като да човек, който познавам от много години, защото аз се познавам от младежкото СДС. И тя ми предложи да се включа. Казваше ми просто, че е неудобно. Аз съм и преподавател. Някакси е било неудобно да дойде при мен да ми предлага, но сега, след като сме разговаряли с един от активните членове на Има такъв народ, е решила. Аз се запознах с много качествени хора. Виктория е много интелигентен човек. Тя е мой студент бакалавър. Сега в момента завършва магистратура при мене. Тя е изключително качествен човек. Между другото, тя е човека, който първо ме привлече, а след това, когато видях какво се случва, ме наведе на мисълта, че трябва да напусна Има такъв народ. Като познавате досегашните си колеги, имате представа лична от първо лице. Смятате ли, че наистина биха били убедени от Продължаваме промяната да гласуват за тях? Ами, честно да ви кажа, с голяма част... На какво могат да се надяват С голяма част от тези хора съм говорил. Те са изповядвали същите идеи и ценности като мене. Като че ли са малко по-слабо характерни. За мое най-голямо съжаление, сред тези, които ни обявиха за предатели, мръсници, хора, които взимаме пари, е Ива Митева. Ива Митева в продължение на два парламента ми обясняваше колко е лошо отношението към нас. И тя наистина, тя беше обект на подигравки от Тошко Йорданов, включа и в... Само да кажа, че хората, за които ви говорите, не са в студиото, не могат да реагират, не могат и да се защитат. Точно така, и да дойдат, така, ще ви кажа същите неща. Но Ива Митева дълго време ме убеждаваше, че такива хора като нас трябва да се махат от Има такъв народ. Така или иначе, вие вече сте взели своята... Да, така. Своята позиция. Но как виждате политическото си бъдеще? Вижте, аз не съм политик. Аз поне не съм традиционния политик. Аз съм човек, който 40 години е посветил на сигурността, и това, което искам, е в България да е сигурно, хората да излизат вечер спокойни по улиците, да няма шпиони на която и да е страна, особено на Русия, която в момента е неприятелска страна. Аз много харесвам руснаците, харесвам руската литература, от години чета много на руски. Но не ми е приятно, когато навсякъде
швъкат руски шпиони. Аз на времето, когато работех в министерството, се дразнах от това, че с руски униформи се разхождаха генерали, които даваха къл на всички. Добре, така, тогава службите, ако ви попитам така, какво е състоянието на националната сигурност, на службите, бяха ли употребени в този случай, в този сюжет? Аз мисля, че службите не бяха употребени. Те просто правят това, което е възможно. Те са доста индоктринирани от предишното управление. Много свестни хора сами напуснаха, някои бяха изгонени или предсрочно пенсионирани. Тоест, еднолично ли е решението на Кирил Петков? Еднолично ли е решението за кое? За експулсирането на тези 70 души? Не, не мисля. Или е не базирано мисля. На факти на службите? Това е резултат от доказател. Много съставляващи. Една от съставляващите информацията, която дават специалните служби. Те дори и да са индоктринирани, дори и да са некадърни, то се вижда с просто око, с малко наблюдение. Каква реакция да очакваме от Русия според вас? Ами, вижте сега, ако е реципрочна, ще трябва да си увеличиме персонала на посолството в Русия, защото тук остават около 40 души, а ако е реципрочно, трябва да го уволним, защото ние в Русия имаме 13 души. За сега аз не мисля, че има такава опасност, защото и сред руснаците има трезви хора. Добре. Те разчитат на това, че ние можем да бъдем в един момент страна мост с Европейския съюз, така че не вярвам да секунди има до финала имаме, но няма как да не ви попитам. Чухме един от хората, с които се отцепихте от Има такъв народ, Радостин Василев, дава заявка, че би бил страхотен вътрешен министър, това в контекста на службите, за които говорим. На мафията Рашков ще им се стори като пролетна песен. Вие пък имате експертиза в тази област. Дали има някаква договорка? Вие подкрепяте кабинета, те ви дават МВР. Не, няма такова нещо. Това, което ще кажа за Радостин е, че това, което го е казал, вероятно го е казал от гледна точка на това, че той е по-млад, по-енергичен и ако той би се ангажирал, би действал по-бързо. От друга гледна точка, аз го познавам добре, все пак два парламента сме заедно. Неговата мисия е свързана с спорта и той иска там да работи. Няма договорка между не, вас? Не, няма договорка. Иначе, казвам, да, аз бих подкрепил такава кандидатура, защото бих могъл да му помогна. Но няма такава заявка. Професор Николай Радулов, благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.